Та къде са другите? Кой други? Дето ще да идват. Малкия определено не беше редно да го вземам. Честно да ти кажа. Другите деши. Някъде ще ги пресрещаме, но не знам точно къде. Аз не знам и къде се намирам. Искаш да пусна GPS, да ти кажа. Пусни го да видим къде съм. Някъде по някой село сме, ама... О, тук гледай какво става. Виж, тук идва ли да карат? На... Как го каза? Лекото трасе. На лекото трасе. А представяш си, ако и позавали малко. Той сняг ли е? Сняг ли? Ай, сега си да се лъзнеш малко. Не знам, но и свлачиш там горе, си беше готино. Уха! Нали тук дълъха? Да. Да седнем, да хапнем и после където е повече експерименти да не се правим за днеска. О, има и някаква църква. Тук сме до морето близо. Осеново е тук напред. Златните е тук долу. Разбрали? Това сме сейски елефенти. Тук има река до нас. Не е морето. Има и бензиностанция пред нас. Виж къде има път обаче пред нас. И ако ме карат цял там да се катеря, ме карат сам газ. Да се гадуе. Лекия път. Лекия път. Осеново, после Рогачево или какво следва. Уха, лекия път. Ами тук ако беше затиснат пътя от дървото. Ти каза ли нещо сега или какво? Защото такива твърдения правиш? Май нещо такова.